И здравейте хора, с вас е Българ Хекс и Тошко БГ. Понеже няма още 3 лайка, но айде ще ви я покажа. Ще покажа откъде може да си я изтеглите. В ВК-то от Руснака. Ето тук пише тук, че трябва да си... Това е неговия способ как да се инсталира, но моя способ е в този... Ето това ще ви го оставя в описанието, този линк. Трябва него да го инсталирате и после, когато го инсталирате, влизате в FIFA и там ви питат на колко години сте. Посочете, че сте на под 18 и влезте като гост, понеже като Facebook има вероятност това да не е истинската FIFA и да ви го хакнат. И влезете като гост. Там под 18 години има само гост. И ако над 18 години няма да ви влиза, ще се апдейтва нещо и после ще ви напише, че не може да се логнете. И затова трябва да напишете по-малко от 18 години и като напишете, например, аз съм на 12 и аз написах на 12, то веднага ми влезе и започва да ми дава някакви тактики и може да се играете. Това е способа. Само да изключа музиката. Искам да ви покажа, аз вече съм 10 левел, вече съм Pro 2. Въпреки, че бях спаднал до Матьор 2, когато през нощта спах, 12 човека ме атакуваха на атак мода. Изпаднах до Аматьор 2, но вече съм на Pro 2 пак. И надявам се скоро да стигна до... Моята цел е Legendary 1. FIFA Champion, ама мисля, че е много. Мисля, че е над милиард... Не. Над милион 100%. Аз имам 32 000. Тоест, съм играл много мачове. Май има да ви покажа. Чакайте съм, без лайн напали ми. И тук имам Сопхи. Атакуващите ми играчи са нападателите. Те са трима. Чиманга, който е просто великолепен. Аз с него постоянно играя. Морено и Тулуза, който също е много хубав играч. Имам Фостин и Алан в резервите. Сопхи, ляво крило от Стоук Сити, паднем се от пак. И на дясното ми крило е Скрув, в началото ми го дадоха. Левия ми форвард е Касини, десния ми форвард е Темпил и централния форвард е Брайан. От тук, ще ви казвам само силните. Ето Фум, той е много бяга, много хубави голове вкарва. Кудуде. Аз го бъркам с Нкулу. Просто великолепен, просто уникален. И Делдаго. Просто много вкарва. Да. Защитата ми е най-силна. И от тук от силните имам сребърни. Трима сребърни. Вратар не ми се пада. Аз 3 пака вече отворих. Не ми се пада вратар. И имам Рикардо Перейра. И от Ница. И ляв защитник от Рейнджърс. Уолс. Или както е. И довиждане, ако ви хареса, ако съм ви помогнал да си инсталирате FIFA 17,
То сложете един палец нагоре и довиждане. До нови срещи!